Ще отговоря на управляващо мнозинство от ГЕРБ БСП последния начин. Като заместник кмет и по здравеопазване, от началото на мандата си като заместник кмет, беше ми повдигната темата за проблемите, които са в 4-та градска болница. Истина е, че съм говорил с госпожа Ваня Григорова като председател на Комисията по здравеопазване, с господин доктор Антон Койчев, който е заместник председател на Комисията по здравеопазване и председател в миналия мандат. И тази идея за сливането на 2-ра градска е от миналия мандат още. Защо не се е направили, не знам, сигурно, защото са идвали избори, а ГЕРБ обичат да правят само хубави неща, когато идват избори. Но хубавото сега е, че те имат мнозинството в Общинския съвет. Видя се много ясно в миналата сесия, икономическото мнозинство на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и разни уж независими, но всъщност много зависими общински съветници, как сменят от днес за утре директори на общински предприятия. Именно заради това аз не мога да съм съвносител на такъв доклад за сливане на болници с хора, които нямат принципи, които нямат морал и които правят нещата от днес за утре. Така че господин Койчев, госпожа Григорова, техните групи, ГЕРБ, БСП, ще направят това, което са решили да направят, защото така са им казали. Защото те не са независими, те са зависими и изпълняват поръчки. А истината е, че още преди няколко месеца бях в 4-та градска болница и се видях с целият персонал на болницата. Днес видяхте само двама от служителите на тази болница, които с притеснение очакват каква ще бъде тяхната съдба. Кой се среща с тях? Госпожо Григорова, вие видяхте ли се с тях? Кога се видяхте с тях? Какво им обещахте? А вие, доктор Койчев, видяхте ли се с тях? Или само ходите в банки да ви казват как да гласуват? Така че, ще изчакам тук един задавач на въпроси, който пак му диктуват какво да пита. Истината е, че ще стане това, което ще стане, защото просто нещата се решават на друго място. А притесненията на хората ще останат. Къде ще работят те? Дали са вече в частните болници, госпожо Григорова? Като синдикален лидер, така ли защитават техните интереси? Като кандидат за кмет, който много милее за столицата, после решихте да ставате народен представител. Видяхте ли защо се промениха позициите? Да, променихме си позициите, защото трябва да видите какви са фактите. Защото истината е, че живеем в държавата на SMS-ите и тук пак се цитират SMS-и. Но фактите са други. Под доклада за сливане на двете болници е подписът на госпожа Григорова и на господин Койчев. А разговори съм водил с госпожа Григорова, с господин Койчев и не ме е срам от това, защото като заместник кмет търся решение на всеки проблем, който е в моите компетенции да реша. И съм се срещал с тях и съм си писал SMS и ще продължа да го правя. Но безпринципното управление на града, което се демонстрира в Общинския съвет, ще продължи също. Защото икономическите интереси са повече от партийните, защото когато си синдикален лидер, не те интересува биографията, те интересува те само да изпълниш икономически интерес, госпожо Григорова. Видяхте го миналият път, го видяхме и днес ще го видим. И ефектът от това ще бъде, че персоналът на Общинската 4-та градска болница ще отиде в частните лечебни заведения, хората ще имат по-малък достъп, а какво ще стане с сградата не знам, но едно единствено нещо знам. Аз подписа си под продажба на сградата на 4-та градска болница няма да сложа. А кой ще го сложи е може би този, който е подписал доклада. В Столичния общински съвет има управляващо икономическо мнозинство на задкулисието. Това се вижда и с този доклад, видя се с докладите миналата седмица. Те управляват общинските дружества. Общинските дружества са собственост и се управляват от общинския съвет. В компетенциите на общинските съветници е да решат какво да правят с тях. Виждаме техните решения, които са днес, подписали са въпросния доклад. Моето решение е да не подпиша доклад с членове на икономическото мнозинство, които взимат прибързани решения за сливането на две болници. Причината е, че съм се срещал с персонала на болницата, знам техните притеснения и търсиме различни начини тези притеснения да бъдат адресирани. Срещам се в последните месеци, господин бивш задавач на въпроси. Така че това е причината. Причината е, че знам притесненията на хората. Причината е, да, бях се срещал и затова съм питал дали да се след двете болници. И в момента мой подпис под доклада няма. Защото към момента може би има и други възможни решения, които обаче госпожа Григорова и господин Койчев не ги виждат. Защо? Не знам. Други въпроси? Благодаря ви.
Да, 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 да